Як в мене номер 1 на Болгарії, на почтен граждане на Борисові, капітан Георгій. І мені не смутило ми дозі жест. Има нещо много символично в датите. На 13 май 1983 година Барелето, главата, е била поставена от тогавашния морски клуб. Била е монтирана, инсталирана в скалите на Тезовир Кържали. Здравейте на всички. Аз съм Иван Георгиев, се казвам. Доста съм развълнуван, предполагам, че ми личи. Искам да скажа искрена си благодарност на господин Хасан Азис, кмет на гр. Кърджали. На членовете на инициативния комитет, който е инициирал, съдействал и осъществил преместването на бюста на баща ми в Централната българска част. Ще ги изброя, надявам се, ще ме простите, че артикулацията ми не е толкова ясна, разумен съм. Баща ми, знаете всички, той е роден в град Кърджали. След неговото епохално за България плаване около света с малката пластмасова яхта Коркароли, той беше награден със званието Герой на Народна република България. Единствената цел на това плаване е да се покаже, че една малка държава, за която морските нации трудно чуват, има място в Световния океан. Да покаже, че тук се раждат моряци, да покаже, че ние също сме майстори под ветрила и въобще във всички моряшки насоки. Драги се граждани, радвам се, че съм сред вас да отразуваме този игре. Капитан Георгиев беше сред нас и ние го бяхме поговорили тогава да съдейства в Кържали да дойде по-голям кораб. Сме си говорили така между нас, в Съюза на запасните офицери, между други граждани. Защо паметника на капитан Георги Георгиев е изостана някакси далече там на изовира на стената? На времето беше на актуалното си място. Там беше морския клуб, там бяха тези организации, които, както казва и стария капитан, водиха това обучение по морско дело. Днес сме изключително доволни и щастливи. Едно отдавнашно наше начинание и желание се сбъдва. Имам честа и привилегия от името на управителния съвет на Янков капитан Георгиев Портвана и всички членове да изразя нашата благодарност и уважение към вас. Сега ще помоля господин Азис да поздрави участници, гости и журналисти. Заповядайте. Добър ден, уважаеми господин областен управител, господин председател на Общинския съвет, уважаеми отец Петър, уважаеми капитан Иван Георгиев, господин Кърчев, господин Томов, уважаеми дами и господа, скъпи съграждани. Трудно е да се определи какъв е днешния ден. Но безспорно днешния ден за Кърджали остави един силен ден. Безспорно днешния ден за Кърджали един паметен ден и безспорно днес за Кърджали един исторически ден. Ден, в който Кърджали показва своето отношение към историята, ден, в който Кърджали показва своя верен прочит към онези събития, които са се развили преди 35 години. Кърджали днес показва, че може да показва своето уважение към своите съграждани. Все пак
Тази година се навършват 85 години от рождението на нашият именит съгражданин капитан Георги Георгиев. За Кърджали това наистина е паметен ден, защото има нещо много символично, има нещо много различно, има нещо много силно в този акт. Кърджали не е морски град, но Кърджали е дал един от най-смелите си моряци в цялата история на мореплаването в нашата страна. Кърджали не е морски град, но чрез Кърджали нашата страна се е прославила в цялата страна. Един град, който се намира между две малки морета, язовир Кърджали и язовир Студен Кладенец, да е дал най-смелият си мореплавател на нашата страна и най-смелият мореплавател в целия свят, за нас е едно признание. За нас е един повод да се гордеем, за нас е един повод, когато минаваме покрай бюстпаметника на капитан Георги Георгиев, всеки един от нас да се измерва себе си, своите си постижения, своите си отговорности с това, което той успял да направи. Възрастни и по-млади, и деца, и майки, точно тук е мястото. Защото за нас през последните 32 години капитан Георги Георгиев с строгия си поглед и проницателен, който виждаше